И искам да чуете това още веднъж. Майка, която бива изваждана от руините на собствения си дом, моли да не спасяват живота й, защото детето й току-що е загинало пред очите й. А след това се случи следното. Украинските майки започнаха да пишат за това в социалните мрежи. Не заради известност, не заради политика, а за да кажат: сега всяка нощ те ще спят до децата си. Не защото е студено, въпреки че в Украйна наистина е много студено, а защото ако ракета или дрон удари дома им, тялото им ще може да защити детето и те ще направят всичко възможно, за да защитят децата си. И в това е същността на Украйна – защитата. Но е важно да се разбере, това не се отнася само за украинските майки. Защитата е природата на украинската нация. Този първи, отчаян и прекрасен инстинкт да защитаваш е навсякъде в Украйна. Украинските доброволци създават пунктове за несломимостта, убежища, където е топло и има електричество, където всеки нуждаещ се може да отиде и да получи помощ. Те правят това за хора, които дори не познават. Правят го, за да защитят. Украинските медици тичат към местата на взривовете, а не бягат от тях. Тичат, за да защитят пострадалите веднага. Украинските учители провеждат занятия в мазета и в метростанции, защото искат да защитят бъдещето на украинската нация. Украинските войници, синове, дъщери, бащи и майки стоят на предната линия не заради слава, а за да могат хората зад гърба им да преживеят още един ден. Те са там, за да защитят. Милиони украинци, милиони решения всеки ден. Решения да защитиш съседа, непознатия, детето, което никога не си виждал. И ето какво важно да се разбере за защитата. Чуйте го. Милиони украинци, милиони герои точно в този момент защитават не само Украйна. Те защитават самата идея за свободата, скъпоценната, крехка, но безкрайно ценна идея, че свободните хора имат право да избират своето бъдеще. За трагедиите и болката на украинците стои не просто държава-терорист – Русия. Зад това стои конкретен човек, военен престъпник, въобразил си, че е Бог – Владимир Путин. Той използва масовия терор срещу мирното население като инструмент на политиката. Той убива хората на Украйна, за да постигне целите си. И както каза днес пастор Бърнс, ако този метод, прилаган от тиранин, който държи в ръцете си ядрения бутон, се окаже успешен, можете ли да си представите в какъв свят ще бъдем принудени да живеем? С какъв свят ще трябва да се справят Съединените щати? Какъв свят ще наследят нашите деца? Именно за това подкрепата за Украйна не е благотворителност. Това е възпиране. Това е укрепване на сигурността, стабилността и устойчивостта на демократичните институции. Това е намаляване на вероятността американските войници да се сблъскат с по-голяма война по-късно. Защото диктаторите не спират, когато побеждават. Те спират само когато бъдат спрени. Затова днес цяла Украйна е обединена около една дума.
да защитава своите хора и целия свободен свят. Именно за това руската пропаганда толкова агресивно се опитва да преиначава реалността, твърдейки, че Украйна не заслужава подкрепа, че Украйна е слаба, че Украйна е безнадежна. Та нали, ако повярвате в това, ще обърнете гръб на Украйна, а когато обърнете гръб, руският терор тихо побеждава. Чрез дезинформация, лъжи и измислени наративи агресорът се опитва да отслаби подкрепата на съюзниците за Украйна. Затова руският информационен тероризъм не е второстепенен проблем. Това е още един фронт на хибридната война. Русия води война не само с ракети. Тя води война с лъжи и тези лъжи се разпространяват в Европа, Америка и за наше голямо съжаление дори вътре в самата Украйна. И аз знам това от първа ръка. Нашата организация АЛЛАТРА помага на Украйна от 2014 година. Украинските доброволци служат на предната линия, работят в евакуационните центрове, участват в хуманитарни мисии. Те правят това тихо, без реклама и банери. Но са там, защото трябва да спасяват украинския народ, своя народ. Тук, в Съединените щати, АЛЛАТРА прави всичко възможно за помощ на Украйна, взаимодействайки с Конгреса, Сената и Държавния департамент. Нашата научна и правозащитна дейност също се подкрепя по целия свят. Но знаете ли коя е единствената страна в света, която забрани АЛЛАТРА? Опитайте се да познаете. Разбира се, Русия, единствената страна, където нашите доброволци са системно преследвани, измъчвани и затваряни в затвори, е Русия. Защо? Защото казваме истината за нацисткия режим на Путин и за заплахата от сибирския плюм, която те се опитват да скрият от света, и защото подкрепяме Украйна. Именно за това Кремъл ни смята за толкова сериозна заплаха, че разгърна срещу нас мащабни преследвания. Опитвайки се да отстранят от арената силните играчи, кремълските агенти по целия свят разпространяват лъжи за нашата организация, наричайки ни проруска секта. Абсурд! Да. Но за съжаление този абсурд работи. Днес в интернет, в украинските и европейските медии могат да се намерят статии, наричащи АЛЛАТРА проруска. Същата тази организация, която Русия забрани и унищожава, чието доброволци лежат в руски затвори и са подложени на мъчения. Този фалшив наратив се разпространява от агенти на ФСБ. Това е документиран факт. През 2024 година във Вашингтон беше представен доклад за методите на руската дезинформация. Той беше подготвен с участието на американски и международни експерти, както и представители на Службата за сигурност на Украйна и офиса на главния прокурор на Украйна. Този документ директно посочва агента от мрежата на руското информационно влияние в Украйна, организирал кампаниите за дезинформация и наказателното преследване на АЛЛАТРА. В доклада на украинската гражданка Ирина Кременовска е назована като агент на руско влияние. Освен нашата организация, тя се е опитвала да дискредитира украински религиоведи, защитаващи духовната независимост на Украйна от Москва, и е лобирала за проруски норми в украинското законодателство. Но тя не е сама. Това е мрежа и това трябва да се разбере.
Тя не е единственият играч. Агенти на ФСБ са проникнали в украинските институции, влияят на журналисти и разпространяват дезинформация сред цялото общество. И ето какво е важно. Въпреки всичко това, в Украйна има истинска демокрация. И в тази демократична страна, само преди няколко дни, националната полиция официално призна АЛЛАТРА за пострадала страна от незаконния опит за унищожаване на нашата организация. Поздравления! Вау! И вие трябва да разбирате, че дори в такива трудни времена демокрацията в Украйна работи. Истината си пробива път, но агентите на руското влияние не са спрели. Те действат не само в Украйна, но и в Европа и, за съжаление, тук в Съединените щати. Те продължават да разпространяват кремълската пропаганда, която, уви, често чувате в медиите. Затова, когато чуете, че Украйна е разединена, че Украйна губи, че украинците искат да се предадат, или че АЛЛАТРА е проруска или пропутинска секта, моля ви, помнете, това е руската пропаганда на Путин. И аз ви моля, не й вярвайте. Вместо това, вярвайте на украинските майки, които защитават децата си от руските дронове и ракети. Вярвайте на украинските доброволци, които доставят лекарства под обстрел, и на военните медици, които извършват най-сложни операции под атаки от дронове без електричество. Вярвайте на доброволците на АЛЛАТРА, които подкрепят Украйна и са подложени на мъчение в затворите на Руската федерация. Вярвайте на украинските защитници на предната линия, които, не жалейки сили, буквално жертвайки части от тялото си и самия си живот, всеки ден мъжествено защитават нашето общо право да живеем в свободен цивилизован свят, където няма място за тирания. Защото Украйна е именно такава смела, свободна и честна. Украйна и нейният народ се държат заедно не чрез страх, а чрез взаимна подкрепа, не чрез пропаганда, а чрез истината, не чрез омраза, а чрез отговорност един към друг. Украйна, това е народ, воден от чистия, благороден инстинкт да защитава невинните, да защитава човешкия живот, да защитава доброто. И така, как да спрем руската информационна война? Само с истината. Ние можем да разобличаваме техните лъжи, можем да проправяме път към истината, като не вярваме на лъжите и действаме за благото на украинците.